Здравейте, детковци! Намираме се в Южния парк. В момента градусите са над 5. Има слънчице. Може би последното за тази година. Вчера бяхме на контролен преглед при личния ни лекар и най-после поставихме ваксината Rotarix против ротавирус. И сега сме навън, като личният ни лекар ни каза, че тъй като сме под 6 месеца, трябва да градусите навън да са 5, за да може да излеземе. Даже препоръчително под годинка. Също така да не се обличаме много, тъй като ние прекалено много се навличахме с дрехи и от това се получаваше едно изпотяване. Съвсем леки дрешки, като обикновени чорапки, някакво панталонче, боди и отгоре някакво елече и с якито. Това е напълно достатъчно, защото когато вдигнете бебето, отдолу се получава едно запаряване и бебето се охладява по този начин. Също така, както виждате, отново сме с дъждобранчето и то задържа малко повече топлия въздух, така че за да ни е студено. В момента спиме. Сложили сме си шапчица, която да покрива ушите и качулка към нея. И сега продължаваме разходката. Няма да прекаляваме с времето. Може би час и половина, два максимум, тъй като в момента е около 3 часа и слънцето, знаете, залязва по-рано. Също така, вчера докато бяхме при доктор Анева, реших да споделя и за някои мои болешки, които се получават след раждането. Както знаете, аз на късмет родих нормално и докато се съвземе организма от раждането, започнаха да се появяват и странични ефекти от него, като това костите тук при таза, ябълките да ме болят. Вече мина четвърти месец от раждането, но от тази страна, от ляво, не спря да ме боли. От другата спря, но от тази не. И аз се притесних да не би нещо да се е случило, защото все пак много не разбирам. И се консултирах и се оказа, че всъщност има някакво раздвижване на костите. Това разширяване, което се получава по време на бременността и по време на раждане. И сега тези кости леко се прибират и оттам идват болките. Също така от претоварването, когато човек не си почива качествено. И за този проблем е хубаво да се отиде на ортопед. Аз бях планирала да отида на няколко лекаря след празниците, януари месец, защото след този период на бременност е хубаво да се посетат специалисти, да се види какво е положението, тъй като знаете, хормоните променят доста организма. Обаче се наложи предварително, освен за таза и костите, за момента ще използвам един гел, който се втрива и затопля, който да облегчи за момента положението. Също така трябва да мислех и да ходя на зъболекар, но събитията ме изтревариха, тъй като преди ден-два, докато си хапвах, вечерях и по едно време усетих, че един от зъбите ми се счупва и разбира се, на другия ден веднага трябваше да се отида на зъболекар, да се види какво е положението с зъба. И се оказва, че там се образувал кариес и трябва да се лекува. От другата страна на същото място пак има кариес и е почнал да се разпада другия зъб. Още е цветуща картинка от всякъде. До сега не съм имала проблеми с зъбите си. Дори по време на бременността, по препоръка на доктор Пантева, пиех флорин. Тя ми каза, че трябва да го пия до третия месец след раждането. Така и направих. Обаче, след като го спрях, се случиха тези проблеми с зъбите.
да не кажа седмица-две след като преустанових приема. Не съм имала през целия си живот проблеми с зъбите. Единственият проблем, който имам, е скърцането през нощта. За това нещо използвам шини. Обаче сега при прегледа при зъболекаря се оказа, че от това постоянно търкане съм си разрушила повечето от пломбите и сега трябва да ги правим отново. Така че ще бъде едно дълго ходене на зъболекар, след което отново ще се направи шина, тъй като трябва да първо да се оправят зъбите, за да може тази шина да пасне по новите поправки. Така че януари месец започва едно ходене по лекари. Също така трябва да се отиде и на гинеколог, защото се получиха и други проблеми от след раждането, за които на този етап нямам време да се лекувам, но за това ще ви разкажа по-нататък. Исках да ви споделя също така, тъй като вече сме на 4 месеца и вчера говорихме с личния лекар по повод за храненето. Тя каза, че е хубаво още от сега да започнем с сокчета, тъй като кърмата ми спира и откакто излязох от болницата доста е намаляла и се събира количество, колкото за един път хранене на 24 часа, което се случва след цяла нощ. Тоест сутринта като стана, мога да нахраня Елиза и това ми е кърменото за 24 часа. И затова основно е на адаптирано мляко хип. И тя препоръча още от този месец да започнем с сокчета. Но аз прецених, че лично за мен е по-добре и аз се чувствам по-спокойна, ако започнем да храниме и да захранваме Елиза на по-късен етап, тъй като, знаете, получават се много алергии. Нашето семейство имаме и такива случаи, така че предпочитам на по-късен етап това нещо да се случи. Писах писмо до ХИП и те ми отговориха, че е хубаво захранването да се случва след 6-тия месец. Все още обаче се колебая между сокчета и твърдо захранване. И затова те ми препоръчаха да отида на 16 декември в зала 5 на НДК, където ще се проведе тема за захранването и храненето на бебетата. От 10 часа е събитието. И ако имам някакви въпроси, да ги споделя, за да може да ми се отговори компетентно. И така, все още не съм решила. Надявам се, че тази тема с подбор на специалисти ще може да ми помогне да реша какво точно да направя. Тъй като говорих и с майка ми, тя ми обясни, че захранването на мен и на брат ми също е било с сокчета. Но пък от всичките медицински материали, които прочетох до момента и форуми, с които са си коментирали майки, сокчетата не е най-добрия вариант. По-хубаво е да се захранва с твърда храна. Доколкото аз знам, даже е най-добре да се започне с зеленчук, тъй като ако се започне с плодово сокче или пюре, после детето не иска да приема зеленчуци. Така че с тези, които ще дойдат на 16 декември, ще се видиме там. Надявам се, че ще има достатъчно места за всички мами. И ще зададеме въпросите, на които търсиме отговор. Чао за сега, дечковци, ние продължаваме нашата разходка до следващия път.